Днес ще отговорим на въпроса какво се случва с тялото ти, ако спреш да пиеш алкохол. Алкохолът е една от най-популярните социални напитки по целия свят, но колкото и да ни привличат неговите ефекти в краткосрочен план, той има дълготрайни вредни последици върху здравето ни. В това видео ще разгледаме какво се случва с тялото, когато спрем да пием алкохол. Ще обсъдим какви положителни промени могат да настъпят в различни органи и системи и какви ползи можем да очакваме за общото ни здраве. Първите дни след спиране на алкохола може да са трудни. Алкохолът е токсичен за организма и първоначално ще започне процес на детоксикация. Черният дроб ще започне да се възстановява и ще започне да обработва натрупаните вредни вещества, които алкохолът е оставил. Може да усетите леко главоболие, тревожност и дехидратация, тъй като алкохолът има силни диуретични свойства и води до загуба на вода в организма. Едно от първите неща, които ще усетиш, след като спреш да пиеш алкохол, е подобрение на нощния сън. Алкохолът нарушава цикъла на почивка, като намалява качеството на дълбокия сън. След спирането му ще усетите, че спите по-добре, като нощният сън ще бъде по-дълбок и възстановяващ. Също така ще почувствате увеличена енергия през деня. Без алкохол в системата, тялото ви ще започне да се възстановява, което ще ви предостави повече жизненост. Алкохолът може да действа като краткосрочно решение за облекчаване на стреса и тревожността, но в дългосрочен план той всъщност ги увеличава. След като спреш да пиеш алкохол, ще започнеш да усещаш намаляване на нивата на стрес и тревожност. Без токсичния ефект на алкохола върху нервната система, мозъкът ви ще започне да функционира по-добре и ще се справя по-ефективно със стреса. След като премине първоначалният процес на детоксикация, тялото ще започне да изпитва ползи върху сърдечно-съдовото здраве. Алкохолът има тенденция да повишава нивата на холестерола и кръвното налягане, като увеличава риска от сърдечно-съдови заболявания. Когато спреш да пиеш, нивата на холестерол и кръвното налягане започват да се нормализират, а сърцето започва да функционира по-добре. Едно от най-очевидните подобрения, които ще забележиш, е кожата ти. Алкохолът има обезводняващо действие, което води до изсушаване на кожата и ускорява процеса на стареене. След като спреш да пиеш, кожата ти ще започне да се хидратира и ще изглежда по-свежа и сияйна. Също така храносмилателната система ще започне да се възстановява. Алкохолът може да предизвика възпаление в стомаха и червата, но след спиране на консумацията имунната система и храносмилателните органи ще започнат да се възстановяват. Честата употреба на алкохол потиска работата и на имунната система, което увеличава риска от инфекции и заболявания. След 6 месеца без алкохол, имунната система ще се подсили, като тялото ще стане по-устойчиво на вируси и бактерии. Липсата на алкохол ще позволи на имунните клетки да функционират по-ефективно, като ви предпазват от заболявания. След една година без алкохол, черният дроб ще се възстанови значително. Ако не сте страдали от сериозни чернодробни заболявания, като цироза, например, органът ще бъде почти напълно здрав и ще функционира по-добре. Също така, психичното здраве ще претърпи значително подобрение. Алкохолът може да бъде причина за депресия и различни психични разстройства, но след спирането му ще усетите, че настроението ви ще се стабилизира и ще се почувствате по-щастливи. Ако продължите да не пиете алкохол в дългосрочен план, ползите за тялото и ума ще продължат да нарастват. Ще имате по-добро сърдечно здраве, по-силна имунна система, здрава кожа и психично благополучие. Също така ще намалите риска от заболявания като рак, диабет и високо кръвно. Спирането на алкохола е една от най-добрите стъпки, които можете да предприемете за своето здраве. Ползите за тялото и ума започват да се проявяват веднага и продължават да се увеличават с времето. Чрез отказ от алкохол можете да възстановите своята енергия, да укрепите сърцето си и да живеете по-здравословно и по-щастливо. Ако още се колебаете, просто опитайте и ще се уверите сами какво благотворно въздействие има спирането на алкохола върху вашето тяло. Ако това видео ви е било полезно,
Не забравяйте да се абонирате за канала и да го споделите с приятели.